Когато чуете думата художник, предполагам, че си представяте ето това. Стар чичка с брада, четката в ръка. Чичките пеят, рисува нещо готино. Хубаво му е, свежо му е. Аз обаче си представям пълен хаос, мизерия, боя навсякъде, салфетки навсякъде. Не мога да се намеря правилната четка един час. Всичко е наопаки. И аз депресирам, мислейки се как после ще трябва да го почувства това нищо. В повечето ситуации това е достатъчно, за да му откаже от създаването на картина. Но днес реших да се помъча малко и да си направя един експеримент. Часът е 13:00 и имам горе-долу 5 часа да завърша картина от началото до края. Като сега ще ви обясня защо. Това, което държа в ръцете си в момента, е комплект на картина с 12 платна. И интересното за тях е, че са изключително евтини. Естествено, че са евтини, нали все пак е артина това нещо. Те ги правят почти безплатно тия арт материали. Като естествено, те ми го изпратиха, за да тествам колко са им качествени. Това не трябваше по принцип да се случва. Да се направим, че не е станало, нали? Всичко е наред. И тъй като вече и без друго имах тези платна, трябваше да измисля някакъв начин да направя видео. Като видеото беше планирано именно за днес, но в течение на обстоятелствата се случиха някои неща, някои ангажименти и имам само 5 часа да заснема това видео. Така че какъв по-добър начин от това да тестваме платната с такова абсурдно предизвикателство? Като естествено тук не са 12 платна, това е поради простата причина, че отворих комплекта преди да снимам видеото. Просто нямах търпение да тествам платната. Останалите платна са ето тук така. Като даже имам един хисока, който започнах да правя, който някога ще довърша. И тук имаме другите платна, които са в най-различни размери. Имаме малки платна, имаме големи платна, имахме едно, което е супер огромно, смисъл. Гледайте, брат. Това е 50 на 70 май, не съм сигурен. Нещо такова. Като за това видео ще използваме ето това платно. Избрах това платно именно поради простата причина, че ще прерисувам ето тази не толкова хубава картина. Картината е на Медуза, виждали сте я най-вероятно. Има и дигитална версия. Дигиталната версия е малко по-хубава, защото не я качих в сайта си, не я направих и на картини по номера. Като цяло ми харесва, но има много неща, които мога да поправя в тази картина. Определено. Особено тия кринч змии, които има тук. И странната физиономия, погледа, който не гледа на никъде. Та затова избрах това платно, защото е квадратно и мога да го използвам, за да я нарисувам. Маняк, обожавам да разопаковам. Тъй като нямаме толкова време, за да нарисувам тази картина наново, няма как да седна сега и да я скицирам първо, пък после да я прехвърлям някакси. И затова ще я сложа ето тук така, за да я гледам. Въпреки че не ми се иска да я гледам много-много. И ще скицирам с една много интересна техника, която може би дори не сте виждали никъде, защото само такъв олигофрен като мене може да я измисля. И тя е именно използвайки акварел. Точно така. Това, което ще направим е следното. Ще взема един цвят акварел. Първоначално някакъв по-светъл, може би кафяво е това примерно. Не, всъщност червено ще е първо. Ще си направя грубата скица, след което с примерно синьо ще си повторя скицата и с зелено ще направя финалните штрихи и започваме да отцветяваме. Общо взето ще стане горе-долу както при хисока, както виждате, контурите са зелени в случая. Това е защото контурите, финалните контури ги направих с зелено, след което просто отцветяват отгоре и нещата се получават. Странна техника е, не знам дали има някой друг, който използва акварел върху платно, но просто някак си ми е много лесно да скицирам с четка и става много бързо. Защото просто цък-цък-цък-цък-цък, разбирате ма. Ако тръгна с молива да си играя, първо, че не мога са три. Второ, че е отвратително. Сега сигурно са чуете при как са три, пак акварел. С вода. Просто слагате вода върху платното, акварела пада и си рисувате и всичко е наред. Ами да, след като ви разкрих моя така невероятен, изключително мъдър галактически план, мисля, че е време да започнем да скицираме, защото наистина нямаме време. Вече е 1:30, 30 минути, вече снимам тия кадри, дето са в началото и да започваме.
Знам, че идеята да скицираш с четка звучи меко казано странна, но повярвайте ми, с нея става 10 пъти по-бързо от тия моливи. А в момента бързината е всичко, от което се нуждаем. Не знам дали сте запознати с това, но рисунките, които по принцип виждате във видеята ми, отнемат доста повече време. Понякога 10-12 часа. Естествено, основната причина за това е моята мания с детайлите, но би трябвало да ви говоря колко абсурдно е днешното ни начинание. Нямам право на грешки. Всяка минута е от значение. Доста бързо успяхме да се справим с грубата скица, неочаквано даже бързо. В момента е 2:48, така че горе-долу за час успях да се направя скицата. Сега това, което ще направим, е да я поизчиста малко. Ще използваме и това синьо, за да изчистя и да сложа детайли. И вече, след като имаме втората скица, ще можем да продължим с боята. Като както можете да видите сами, промених доста неща. Драстично промених лицето, змиите особено промених. Отделно ще имаме много повече части, които ще бъдат черни, поради проста причина, че няма абсолютно никаква нужда да рисувам всяка една змия и е по-добре на места просто да го запълня с много тъмен цвят. Няма да е баш черно-черно, но ще е доста тъмно и смятам, че така не само че ще спеста работа, ми ще изглежда по-впечатляващо, защото ще има повече дълбочина самата картина. Естествено, може да видите и че очите са бая по-различни, самия поглед е вече по-към нас и да. Продължавам аз да не губя време и ще завключа пак да ви говоря глупости, като сме направили скицата и сме готови да почнем да използваме боя. Ай. Първият етап от скицирането беше да се нацеля пропорционално как да изглежда всичко, а не толкова да изглежда добре. Сега вече обаче трябва да се поизчистя тази картина, за да може после просто да сложа боя отгоре. Точно заради това си маркирах и сенките и всеки един контур. Абе, направо си я нарисувах цялата, първо с водна боя и после ще я нарисувам пак с маслото. Мразя си живота. Чакай. Нали бързаш, че е маняк? Защо правиш всичките тия глупости? Защото ако трябва да мисля после с маслото, кое къде да отиде, повярвайте ми, не само ще се забавя, ами ще стане пълен хаос. Не съм от най-големите маслари, така че трябва да се опростя всичко, иначе ще го оклепам. Скицата не, ако може така да се нарече, по-скоро бих я нарекал долната картина, е готова, като даже се маркирах сенките, както може да видите, с синьо и с тюркуаз тъмен. За да знам къде да ги поставя после, като съм с боите. Просто така ще ми е много по-лесно и по-бързо ще стане цялото нещо. Като плана сега е да използвам боите, които ще бъдат маслени в случая. Само че те са и там горе в шкафа, сега няма да ги вада. Беше ми свършило бялото, между другото. И за да не свършва повече никога, си взех бяло. Много бяло. Да ви кажа честно, съм доста доволен до момента с това, което се случва по тази картина. Смятам, че има огромен потенциал да стане много по-добра от предната й версия. Просто единственото трудно, което има, е смесването на цветовете в тази ситуация. Надявам се да ги нацеля като хората. Като ще почна най-вероятно от най-тъмните цветове и постепенно ще прогресирам към по-светлите. Това е плана. Мисля, че така ще е най-бързо и ще бъде най-качествено направена тази картина. Само че къде съм ги зафърли от тия бои, бе мой? Аха, те били тук. Ето ги боите, масло, малко различно масло е, обаче бързо съхнещо масло е това. Общо взето е на принципа на маслените бои, но маслените бои по принцип съхнат доста бавно, а това съхне малко по-бавно от акрил, така да го кажем. Напълно, ако искате да ви изсъхне картината, отнема около ден, което принцип за маслото изобщо не е така. Смисъл, маслото съхне няколко пъти месец може да съхне. Прелива са по-лесно от акрил, но същевременно не е акрил, а масло. И същевременно съхне като акрил. Да, обърках се. Между другото, искам само да съпоставите бялото, което имах с бяло. С новото бяло, което си купих. Пак е същото, нали, на същата марка е. Буквално е петорно по-голямо. Няма да ми свършва повече бялото. Бялото, между другото, най-бързо свършва от всички цветове. Ами да се захващаме, защото наистина нямаме много време. Имаме 2 часа да довършим тази картина. Да се надяваме, че успеем. Между другото, доста бързо върви цялото това нещо, което е готино, защото бих правил повече картини, ако наистина ми отнема толкова време всеки път. И е доста забавно, защото не ползваш моливи, но да, да се захващаме. Започнах точно както ви споменах. От тъмно към светло, като нещата изглеждаха обещаващо. Единственото нещо,
нещо, което ме бавеше, е нацелването на правилните цветове. Палитрата, която имам, е дървена, а платното е бяло. На палитрата цвета изглежда по един начин, на платното съвсем друг. Което малко ме объркваше, но пък после му фанах цъката и започнах да запълвам доста големи пространства. Времето намаляваше, но аз далеч не бях готов. Ще успея ли да довърша картината до края на вечерта? Предстои да разберем. Ами, не. Не мога да направя картина за 5 часа. Защото в момента сме на другия ден. Истината е, че ми трябва още горе-долу 1 час, за да довърша тази картина. И снощи не успях да се справя с тази задача, тъй като трябваше да излизам. То това беше основната причина, че исках да направя цялото нещо за 5 часа, защото наистина имах толкова. Като принцип днес също имах доста ангажименти през целия ден и общо взето чак сега имам възможността да довърша тази картина. Като за сега доста ми харесва, но както ви казах, има горе-долу още 1 час работа по нея. Трябва да повторя общо взето цялото лице, да го поизчистя малко, да му добавя малко повече детайли. Може би евентуално ще сложа и контури, особено на змиите, за да се различават и да се виждат, но все още не съм сигурен дали ще го направя това нещо, защото много ме кефи така без контури тая картина. По принцип смятам, че за 6 часа мога да завърша такава картина в този мащаб, който също е много добре. За 5 часа е доста трудно да стане, просто защото отнема си време. В смисъл, аз почти не съм спирал през тия 5 часа. Може би с тренинг ще успея и за 5 часа да я направя, но за момента 6 часа е това, което може би ще успея. Все още не съм сигурен, де. В смисъл, сега ще видим. Платната, между другото, са страхотни, супер гладки са. Много мразя, като има някакви платна, дето имат някакви точици по тях, като са ги грундирали, не са ги грундирали като хората. Но тези платна са си супер изчистени. То си и пише на тях академия, така че би трябвало да са правени за професионалисти като цяло. Пък и цената им е супер ефтина. По принцип платната са си скъпички като цяло. Особено ако тя рисувате редовно на платна, сигурно ще е добре да се спестите някой лев. Другото, което имах като проблем с нощи, между другото, е, че все пак ползвам масло, въпреки че е малко по-различно масло, съхне бавно. Все още дори не е изсъхнал. В смисъл, ако го пипна сега, ще ми остане по пръстите. Но пък е изсъхнал достатъчно, за да мога да го повторя, което пък е хубаво. Да, стига съм дрънкал глупости, да си да продължавам без тая картина, защото е крайно време да я довършим. Ай! В крайна сметка довършването на тази картина наистина ми отне още около час. Може би малко повече. Което означава, че за около 6 часа спокойно мога да си направя интересна картина. Естествено не е пълна с дребни детайли. За такава картина отново ще трябва да дам поне 2-3 дни и здравето си. Но пък ми харесва, защото е доста различна, а и самият процес на създаване е много отпускащ. Почти не трябваше да мисля за нищо. Супер детайлните рисунки с химикал ме напрягат. И то много. Така че това ми дойде като глътка свеж въздух. Мисля, че сме готови най-после. Само един малък детайл. Не мисля да я пипам повече, харесва ми така както е. Когато нещо ви харесва, не продължавайте. Това е един съвет от мене за рисуването, защото много бързо нещата могат да станат много зле. Така както е сега, ми допада картината, така че просто ще ви покажа ето как се получи. Да, аз сега ще трябва да почиста абсолютно всичките мизерии, които съм създал тук за втори път. Картината е доста по-различна от първата, определено. Както виждате, сменихме погледа, сменихме змиите. Не съм слагал контури почти изобщо, само на много малко места, където е било нужно. И честно да ви призная така, сякаш ме кефи повече, просто има по-такъв картинен вид. Не изглежда като стикер. Предната изглежда по-като стикер, защото има контури и така нататък и така нататък. Тази е някакси доста по-зашеметяваща, особено с този поглед направо. Тръпки ме побиват като го гледам. Надявам се да ви е харесало и на вас. Надявам се да сте видяли някой друг трик, който използвах, за да направя тази картина. И ако ви харесват тия платна и смятате, че са готини, ще бъде голям сапорт за мен, ако си вземете някой от тях от StativiBG. За хората, които се чудят откъде ми е палитрата, от Слънчоглед я взех палитрата. Също е много готина. Често казано, това е една от най-добрите ми инвестиции с тази палитра, защото преди това
късах някакви картони, рязах тук, правих се тук с едно съм направи си сам канал и сега съм много по-доволен, защото тая палитра сега отивам, мия си я и мога да си я ползвам отново. Ами да, той от мене. Here comes the money, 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 money.